Здравейте, аз съм архитект Николова и съм управител на компаниите Конструктив. В днешният уебинар ще разказваме за програмата Нико Хаузинг. Ще изчакам още една минутка да се включат колкото може повече участници и ще започнем. Здравейте и на останалите. Ще се представя отново. Аз съм архитект Николова и съм управител на компаниите Конструктив. Днес ще говорим за програмата Нико Хаузинг, как тя реално работи и какви са ползите от нея. Програмата Co-Housing е всъщност закупуване на недвижим имот на ранен етап, докато обектът е още в проектна фаза, като по програмата цените са изключително преференциални. Каква е ползата всъщност за нашите клиенти? Чрез програмата Co-Housing клиентите ни могат да закупят недвижим имот на изключително преференциални цени, както споменах, които са понякога 30-40% и до 50% по-ниски от пазарните, естествено условно според състоянието на пазара и недвижимите имоти, които се предлагат за района. Също така програмата Co-Housing дава възможност на хората да инвестират в строителството с съответната доходност, която не е малка, и по-нататък ще разкажа как всъщност работи тя. Така. Какво получават клиентите ни чрез програмата Co-Housing? Тъй като клиентите се включват в един ранен етап, когато обектът е в проектна фаза, те естествено имат и своите преференции. Едната основна преференция е изключително атрактивната цена, която средно достига 30-40 до и 50% по-ниска от пазарната. Отново казвам, условно според недвижимите имоти, които се предлагат на пазара. Другата преференция е, че стават собственици на земя още в самото начало на своята инвестиция, което е изключително предимство и по-нататък ще засегна защо. Също така и индивидуални проектни решения. Тъй като клиентите се включват в ранен етап на обекта, когато той е в проектна фаза, те могат да изискат някои проектни решения, които отговарят на техният начин на живот, и често сме имали клиенти, които споделят, че няколко години са търсили имот, който не намират такъв, че да отговаря на техният начин на живот. Съответно и високото качество на архитектурата и строителните материали, които не са за пренебрегване, защото на каквато и цена да закупувате имот е много важно какво ще ви предложи той. Една от другите големи преференции за участниците по Co-Housing е, че техните цени са гарантирани и не подлежат на индексация, независимо от инфлационни изменения. Това е така, защото още с инвестирането на техните суми, закупувайки недвижими имота по Co-Housing, техните средства директно се инвестират в програмата, в проектните решения, в закупуването на земята на цени такива каквито са. Естествено, влизайки в ранен етап на инвестицията, те трябва да получат своите преференции, за да може програмата да е привлекателна за тях. Тук ще спомена някои основни разлики от покупката на зелено и програмата Co-Housing, защото това е един вид покупка на недвижим имот на зелено. Но има някои съществени разлики и ще направя следното сравнение. При покупка по Co-Housing хората получават в ранен етап собственост върху земята. Това е много важно. По-нататък ще засегна във въпросите, които участниците в днешният вебинар са изпратили. Защо
вие като клиенти на Конструктив по кохаузинг, получавайки земя, е важно за вас в този ранен етап. Другата разлика от покупката на стандартната покупка на зелено и покупката по кохаузинг е възможността за индивидуални проектни решения. Ако купувате имот на стандартна схема за разплащане на зелено, тогава вие трудно бихте изискали индивидуални проектни решения, защото проектът е одобрен. Строителството функционира и работи спрямо този проект и всяка промяна затруднява строителството и много често и ние инвеститорите не се съгласяваме за по-сериозни промени. Също така, купувайки на зелено, вашата цена е възможно да бъде индексирана, ако имаме както преди няколко години имаше неочаквани инфлационни изменения на пазара, което естествено рефлектира върху продажбите на инвеститора. Но цените по кохаузинг са гарантирани. Те не се влияят от инфлацията и това е записано и в договора при покупката. Съответно, най-важната преференция, най-важната разлика между покупка на зелено и покупка чрез кохаузинг е голямата разлика в цената, която всъщност е основният фактор за решението на клиентите ни да закупят имоти по кохаузинг. Тук мога да посоча и следващата разлика, която е в полза на покупката на зелено. Срещу всички тези преференции на покупката по кохаузинг стои малко повече време, което трябва да изчакат нашите клиенти. Тук ще ви представя един имот, примерна инвестиция, покупка на зелено за един 3-стаен апартамент и разликата в цената на зелено и по кохаузинг. Разликата е сериозна. Това е реален недвижим имот, който в момента се продава в нашия комплекс Изгрев, който е с все още отворен кохаузинг прозорец. Пазарната цена на този имот, която ще обявим 2026, ще бъде около 2000 евро на квадратен метър или 283 500 евро с ДДС. По кохаузинг цената е изключително преференциална, в момента 176 175 евро. Виждате разликата и какво спестявате. Тук естествено ще се запитате какво печели Конструктив от това, че има такъв голям дискаунт. При покупката по кохаузинг клиентите трябва да знаят, че плащането се осъществява на два етапа. Първият етап, 50% от сумата, се плаща при подписването на договора. Така може да ви звучи един голям процент от сумата, но реално в много от случаите цялата сума по кохаузинг може да се равнява на първият етап на плащане по стандартна схема на зелено. Какво печели Конструктив? Втората вноска, съответно на цената, когато закупуват нашите клиенти по кохаузинг, се плаща след одобряването на проекта преди строително разрешение или да кажем преди започване на строителството. По този начин Конструктив генерира и акумулира капитал, немалък капитал, който до голяма степен обезпечава строителството, заедно естествено и с наши капитали. По този начин ние имаме по-ускорено развитие, можем да инвестираме не в един, а в два комплекса и това за нас е допълнителни финансови приходи. По този начин ползата на Конструктив, генерирайки по-голям приход, рефлектира върху ползите на нашите клиенти, че закупуват недвижим имот на изключително преференциална цена. Реално програмата кохаузинг не е нова, не е, така да се изразя, не сме измислили топлата вода. Тя съществува под различни форми в Европа. Миналият век се е появила като, да кажем, вариант, при който да покрият жилищните нужди на хората, може би след световните войни или с възможност да инвестират собствени средства в построяването на собствен обект. В България програмата се практикува от много години. Реално всеки инвеститор има да речем близки познати, кръг от хора, които инвестират в негови обекти и те по този начин на преференциални цени закупуват недвижими имоти, които в последствие продават чрез неговата фирма и реализират печалба. Тук ще направя една аналогия и ще разкажа за хората, които не са инвестирали в строителството, какво всъщност представлява
строителната инвестиция и как всъщност се реализират обектите в България и в София. Имаме два начина, по които се придобива. Инвеститор би придобил имот, парцел, за да реализира строителна инвестиция. Единият вариант е да закупи този имот, върху който вече да проектира, да планира проекта, да узаконява строителството и да реализира продажбите. Вторият начин е върху даден парцел да построи, да проектира, да построи сграда, срещу което собствениците на имотите получават обезщетение, така нареченото учредяване право на строеж. Около 80-90% от обектите в София, съответно предполагам, че и в България, се реализират по втория начин, чрез обезщетение. Програмата Кохаузинг представлява за клиентите вариант, в който те влизат в парцела като обезщетени собственици. Преди години ние видяхме възможност в този начин на инвестиция да облечем тази инвестиция в корпоративен вид и да предложим на широката аудитория, защото тя до известна степен беше запазена марка на хора, които разбират от строителството и с това се изкарват прехраната. Реално кохаузинга е вариант за строителни инвестиции, който съществува, не е нов, но ние сме му придали корпоративен вид и сме го предложили на много по-широка аудитория. Как работи реално програмата Кохаузинг? Първо, ние като инвестиционна компания обследваме и намираме подходящ имот, в който да реализираме строителната инвестиция. Съответно, правим инвестиционен проект на идейна фаза и обявяваме отварянето на Кохаузинг прозорец. Тоест, ние публикуваме имотите и ги предлагаме на широката аудитория за продажба. Тук е момента да спомена, че по Кохаузинг се продава само част от сградата или от комплекса, обекта, който ще се строи. За нас тези обекти са възможност за реализиране и акумулиране на свободни капитали, които ще влезнат в строителството, но реално другата част от обекта и сградата на нас генерират основната печалба. Приходите по кохаузинг влизат в самото изграждане на обекта, всички дейности, които са необходими за неговото реализиране. Но основната печалба на дружеството идва от обектите, които са предназначени за свободна продажба, които се обявяват след като проектът бъде одобрен на строително разрешение. След като продадем определените квоти по кохаузинг, ние затваряме този прозорец, продължаваме техническият проект, финализираме неговото одобряване, узаконяване, започваме строителството и тогава започваме свободните продажби. Тогава клиентите ни, които са инвестирали при нас с инвестиционна цел, т.е. закупили са недвижими имоти с инвестиционна цел, ние продаваме и техните имоти на обявените цени. Тук мога да дам пример на последната сделка, която наш клиент влезна закупи от нас недвижим имот по кохаузинг на 890 евро на квадратен метър. В момента реализира продажба на 1650 евро. Сега тук ще спомена, че нашите прогнози бяха за продажни цени 1350 евро с ДДС, но поради измененията на пазара и района, в който избрахме да инвестираме, тази цена се увеличи значително. Така, нещо много важно, което трябва да спомена е, че цените по кохаузинг, поради естеството на програмата, са с включено ДДС и нотариални такси. Не бива да се пренебрегват нотариалните такси, защото те са около 3-4% от стойността на сделката и те не са малка сума. Що се отнася за недвижим имот от по-голям мащаб, това са за всичките цени по кохаузинг. Естествено, продажните цени на зелено са с безключени нотариални такси, съответно и местен данък, които включват, и това трябва да се има в предвид от клиентите ни. И не само при нас. Всички продажби на недвижими имоти, нотариалните такси са за сметка на купувача. Така, какви са гаранциите за закупуване на недвижим имот? Тук ще засегна един въпрос, защото често клиентите питат, на ранен етап се включваме, какви са гаранциите. Ще обърна внимание, изключително важно нещо е, че клиентите ни по кохаузинг стават собственици на земя. Реално с първата вноска, която те заплащат, те стават собственици. Независимо какво се случва с фирмата в даден момент, това е тяхна собственост и това е много важно. Могат клиентите да кажат, да, ние не купуваме земя, но това е тяхната гаранция, защото при покупка на недвижим имот на
нали, стандартен договор, покупка на зелено, собственост получават едва на акт 14 или на акт 16 в зависимост от договора. До този момент те имат предварителен договор за покупка на недвижим имот. Какво се случва с инфлацията? Засегнах го този въпрос преди малко. Да, цените по кохаузинг са защитени от инфлация. Те не могат да се индексират и пак ще припомня, защото тези пари, които хората инвестират чрез покупката на недвижимият имот по програмата, се инвестират директно в проекта. Тоест те влизат в покупката на земята на такава цена, каквато е договорена, съответно проектни, проучвателни дейности, всичко, което е необходимо за реализирането на проекта. Да, какъв е интересът на конструктив? Аз вече разказах. По този начин ние акумулираме капитали, които влизат в строителството. Съответно, вместо да инвестираме в един обект, ние инвестираме в два и печалбата на дружеството е по-голяма за по-малък период от време. Така, има един много интересен въпрос и даваме възможност на нашите клиенти дали могат да излязат от програмата кохаузинг, тъй като става въпрос за по-голям период от време, защото все пак хората, които инвестират на този ранен етап, трябва да изчакат одобряването на проекта, неговата реализация до акт 16. Нали, всичко се случва. Ние даваме възможност на нашите клиенти да излязат от програмата чрез така наречената заместваща страна. Имаме изключително много наши клиенти, които ние можем да предложим техният дял, ако случайно искат да излязат от програмата и са им нужни инвестираните средства, понякога дори излизат на по-ранен етап и с печалба. Естествено, могат да продадат имота си, много от нашите клиенти инвестират чрез кохаузинг чисто инвестиционно, т.е. те по този начин съхраняват финансовите си средства от инфлацията, защото недвижимият имот винаги държи своята цена и съответно дори се увеличава повече от инфлацията, защото територията се урбанизира. Това е наистина много важно. Имали сме клиенти, които споделят, че нали, преди 2 години със своите спестявания са могли да си купят това, но вече могат да го купят с много малък размер и реално виждат как им се спестяват спестяванията, така че те трябва да се инвестират, за да бъдат съхранени. Това е много интересно понятие комплексна инвестиция, която ще спомена. Имахме такъв тип сделки, в които клиенти закупиха 2 или повече имота и след продажбата на един или два, реално третият им излиза безплатно. Нали, то е логично, когато човек инвестира в строителството и при една добра доходност, естествено, неговата печалба се изразява в случая в един недвижим имот. Тук ще се върна, преди да засегна тези въпроси, ще се върна на начинът, по който се инвестира в строителството в София, защото това е много важно. Някои клиенти ни питат, нали, от кога програмата съществува и от кога я развиваме. Ние преди години придадахме форма и име, за да я предложим на широката аудитория, но пак ще спомена, програмата реално съществува от много години, откакто нали, строителството започна да се развива с по-бързи темпове в София, но тя е била запазена марка за хората, които инвестират и разбират от учредяване право на строеж и механизмите на строителните инвестиции. Кохаузинг е възможност за много по-голяма широка аудитория, хора, които не са се занимавали с строителството, да инвестират. Дали да закупят свой недвижим имот на много атрактивна цена или просто да съхранят средствата си. Кохаузинг представлява хората, купувачите, клиентите по кохаузинг влизат в имотите като обезщетени собственици. Така, да, тук ще спомена един въпрос, че нашите комплекси имат и договор за поддръжка. Тук вече влизаме в сферата на проекта, архитектурата и какво ще ви предложи този недвижим имот. Тъй като комплексите са така с сериозна квадратура и мащаб, заради нашите клиенти ние сключваме и договори за поддръжка, т.е. комплексите са с гарантиран договор за поддръжка.
няма да е нужно и няма да се притеснявате, че в един момент може и да не влезете в консенсус за избор на фирма за поддръжка на комплексите, защото когато една сграда не се поддържа, тя много бързо започва да се амортизира. Тук може би е момента да отговорим на някои въпроси, които получихме в платформата. И ще започнем с нашите проекти по кохаузинг. В момента имаме два актуални проекта по кохаузинг, които са комплекс Иневир и комплекс Изгрев. Мога много да говоря за тях. Те са към затваряне на кохаузинг прозореца. Имаме много малко квоти. След което затваряме кохаузинг прозореца, продължаваме проекта и 2026 започваме строителството, съответно и свободните продажби на други цени. Проектите ни, наред с този финансов продукт, който ви представих, искам да ви обърна внимание на архитектурата и качеството на проектите, защото ние сме архитекти. Компанията Конструктив е основана и се управлява от архитекти и инженери. И нашият фокус върху проекта е малко по-различен. Строителните инвестиции не са просто финанси, които се влагат и финанси, които печелим. Ние гледаме по различен начин на нашите строителни инвестиции. И двата комплекса имат принципи, върху които са проектирани и които стриктно се спазват. И тези принципи водят до един по-добър комфорт на живот, тъй като днешният вебинар е насочен към финансовият ми продукт CoHousing. Ще насоча вниманието ви да разгледате нашите проекти. Имаме YouTube канал, в който разговаряме за тях и често ще публикуваме наши интервюта и разказ за това как функционират тези проекти и защо е толкова важна архитектурата за хората. Реално архитектурата и начинът, по който се проектират едни сгради, до голяма степен определя вашия начин на живот и вашия привидно свободен избор. Често обичам да казвам, че на хората не винаги разбират доколко много им влияе урбанизацията на града и реално те много често живеят не по начина, по който искат, а по начина, по който градът и жилището им позволява. Така че ще насоча вашето внимание към двата ни комплекса. Доста материали сме публикували в нашата корпоративна страница. Опитали сме се да отговорим и на много въпроси и съответно в видеята ни в YouTube канала разказваме за тях. Така и следващият въпрос: каква е ползата от това да притежавам земя, върху която ще бъде построен обекта? Това е много важно. Връщам се пак в началото на днешното интервю. Реално земята е ваша собственост. Каквото и да се, каквито и сътресения да има в икономическият живот на една държава, защото никой не е застрахован от това, реално вие притежавате собственост. При покупка на зелено, недвижим имот на зелено, вие имате един предварителен договор за покупко-продажба и най-ранният етап, в който може да имате нотариален акт, това е акт 14. Естествено, ако такава е договорката с инвеститора. Нашите договори за покупка на зелено са по същия начин. Програмата CoHousing дава редица преференции, защото покупката е на много сравнително ранен етап и съответно клиентите трябва да получат преференции за това ранно включване, за да бъде привлекателна програмата. Така че това е една ваша гаранция. Голяма част от първата вноска по договорите по CoHousing, всъщност вие закупувате идеална част от земята. Така, може ли да се правят преустройства в процес на строеж? Това е много, много важно. Много често сме получавали искания от наши клиенти, защото всеки има свой индивидуален начин на живот. Даже от тях сме взели много идеи за нашите проекти и така се роди хоби стаята ни в къщите в комплекс Иневир, съответно и в бъдещите ни обекти, защото хората имат нужда от допълнително пространство със своите хобита и неща, които обичат да правят в ежедневието си. Така че по CoHousing, тъй като се включвате в ранен етап, вие може да имате изисквания за разпределението, което да отговаря на вашият начин на живот. Така, възможно ли да се реализира такъв вид сделки чрез ипотечен кредит? Имаме много клиенти, които ползват ипотечен
кредит, но когато се включват в програмата кохаузинг, те трябва да ипотекират друг имот. На Акт 14 вече могат да прехвърлят ипотеката върху имота, който са закупили. Някои теглят потребителски кредит, в зависимост от обекта, който закупуват, но на този етап е начина и много наши клиенти всъщност са ползвали ипотечен кредит за закупуване на имоти. Работим и с кредитни консултанти, които изключително много ускоряват одобряването на проекта. Мога да дам пример с последната ни сделка, която в рамките на един месец кредитът беше одобрен и усвоен ипотечен кредит, който е много бърз процедура, като ипотечният кредит има и процедури при нотариус. Така, разплащателните схеми по кохаузинг заради преференциалната цена и заради това, че компанията реално акумулира средства по този начин, се осъществяват на два етапа. Около 50% от сумата е при подписването на договора и другите 50% са след като проектът бъде одобрен, преди строително разрешение. Това е начинът на плащане. Естествено, имаме инвеститори с много по-сериозни средства. Те са си клиенти, които инвестират в недвижими имоти. За тях имаме индивидуални схеми на плащане. Така, програмата кохаузинг има редица предимства, има и един недостатък. Тя не е програма за хора, които имат нужда от жилище в кратък срок. Тоест, хората, които се включват в програмата кохаузинг, трябва да изчакат известно време според обекта. Сроковете са описани на договорите. Включвайки се в този стадий на проекта, те трябва да изчакат докато бъде одобрен и съответно самото строителство. Програмата кохаузинг е за клиенти, които имат възможност да изчакат. Така, има ли риск при тази инвестиция да не се довърши строителството? Купувайки на зелено, дали ще е чрез кохаузинг или предварителен договор за покупко-продажба на недвижим имот на зелено, рисковете са еднакви. Тоест, ние не можем да отделим кохаузинг като по-рискова инвестиция, дори напротив. Чрез кохаузинг ние акумулираме значителни средства, заедно с наши капитали, реално обектът е почти обезпечен финансово. Така, какво се случва, когато една фирма изпадне в несъстоятелност? Така интересен въпрос. Реално всяка фирма може да изпадне в несъстоятелност поради всякакви причини, има сътресения икономически. Какво се случва? Първо се нареждат, когато една фирма изпадне в несъстоятелност, се нареждат кредиторите, които са кредитирали самата фирма. На първо място е държавата. Ако фирмата има задължения към държавата, на първо място се изплащат тези задължения. На второ място са банките. Ако фирмата има задължения към банките, съответно трябва да се разплатят на втори етап с задълженията към банките. И едва на трето място са частните кредитори, така наречени инвеститори, които ако остане нещо за тях, се разпределя между тях. Това е изключително негативен сценарий, както се казва, никой не иска да изпадне в такава ситуация. Но чрез кохаузинг вие получавате собственост, т.е. собствеността ви като земя и като учредено право на строеж не е на фирмата. Никой не може да ви отнеме тази собственост и тя може да се реализира в по-късен етап. Тук мога да кажа, че ние съществуваме от 2005 година, реално сме преминали през 2008 и 2009 година, която криза наистина се отрази много в строителния сектор, но оцеляхме и продължихме работа, съответно и така се постарахме нашата репутация да расте. Аз много благодаря за интереса към програмата кохаузинг. Приятно ме изненада. Аз го виждам и по нашите клиенти и запитвания към фирмата. Наистина интересът расте и разбирането за програмата расте. Нещо, което искам отново да кажа. Тя не е нова. Реално
хората, които инвестират в строителството, я знаят, разбират, участвали са в редица учредяване право на строеж. Кохаузинг е програма, която просто облякохме, тази практика облякахме в корпоративен вид и я предложихме на широката аудитория за хора, които искат да инвестират в недвижими имоти, но не разбират процесите на строителството. И ще завърша с това, отново ще припомня, представих днес нашият финансов продукт кохаузинг, но искам да обърна внимание на проектите ни. Реално, проектите ни, ние сме фокусирани върху качеството на архитектурата и това, което предлагаме на хората. Това е нашето по-голямо предимство. Качеството и вида на архитектурата. Посетете нашата корпоративна страница. Можете да ни запитвате, да се ангажираме и с срещи, без да имате ангажимент към нас. Ние много обичаме да говорим за нашите продукти. Благодаря ви за участието. На въпросите, които имахме още няколко въпроса. Имаме ли време? Добре, имаме още малко време. Ще отговоря на някои от въпросите, които получихме и не отговорих на този етап. Така има много въпроси за как се гарантират рисковете, които рисковете от това дали ще бъде завършен проекта, дали биха били върнати парите при евентуален проблем с проекта. Аз пак казвам, проблем с проекта може да има от две направления. Едното е, примерно, административни процедури, които те не създават проблем за нереализация, но създават, да речем, известен проблем по забавяне на реализацията, защото, знаем, България администрацията е доста тежка понякога, но съответно ние работиме в тази насока и винаги се справяме с административните проблеми. Другия проблем, който може да възникне е финансов, но пак казвам, чрез кохаузинг се акумулират значителни капитали, те всички влизат в реализацията на проекта. Нашата цел е сградата да бъде реализирана, защото ние от свободните продажби реализираме печалбата. Тоест парите по кохаузинг веднага влизат в употреба. С тях се закупува имота, вие ставате съсобственици в имота заедно с нас. С тях се проектира, съответно проучвателни работи, всички дейности, които са необходими за реализацията на този проект. Така че кохаузинг по-скоро е възможност за реализиране на добри капитали на фирмата, не създава толкова рискове. Така. Да, финансирането на проекта е по този начин. Имаме наши капитали с кохаузинг, реализираме допълнителни капитали, като тук ще отбележа, че не всички обекти са по кохаузинг. Значи обектите, които могат да се закупят имотите, не са на обезщетение от оригиналните собственици, само в тях може да се реализира тази програма. Общо взето мисля, че засегнах предимствата, рисковете на програмата. Ако има въпрос, на който не сме могли сега да отговорим, аз лично ще отговоря в следващите дни. И на нещо, което пак ще се върна, програмата кохаузинг не е нещо ново. Ние я облякохме в корпоративен вид и я предложихме на широката аудитория. Благодаря ви и до скоро.